Здравейте и добре дошли в моят канал. Казвам се Деница Бикаджу и живея в град Газиантеп, югоизточна Турция. Днес ще ви покажа рецепта за бисквитена торта с шоколад. За тази рецепта използвам квадратна тъвичка с размери 27 на 27 см. Мисля, че това е стандартна квадратна форма от йенско стъкло. Да започнем с продуктите за бисквитената торта. 300 грама обикновени бели бисквити. За крема 750 мл прясно мляко, 1 чайна чаша кристална захар, 2 супени лъжици брашно, 2 супени лъжици царевично нишесте, може и с пшенично, 3 супени лъжици какао, 1 супена лъжица масло, 2 супени лъжици течен шоколад, 5 грама или това е 1 пакет ванилия, за ганажа 80 грама черен шоколад и 200 мл отварска сметана. Приготвям крема, като смесвам сухите съставки в дълбока тенджера, след което добавям млякото и разбърквам добре. Ако не ви се занимава да правите крем, може да използвате готов такъв. Знаете, продават пакетчета крем за бисквитена торта или просто нишесте, или пък определени марки имат готови кремове за торта, който се смесва с мляко или с вода. Може да използвате тях, само че в нашето семейство ние предпочитаме да си правим крема сами, така ни е по-вкусно. Слагам крема да заври на котлона, като през цялото време не се отделям от него и го бъркам непрестанно, за да не загори. И постепенно към него добавям маслото и течния шоколад. Крема е готов, когато се сгъсти и клокне 2-3 пъти. Не е нужно да ври прекалено много, достатъчно е просто да се сгъсти и виждате, образува балончето отгоре. Тогава е готов и го свалям от котлона. Оставяме да си почине може би за около 5 минути. Започваме с глобяването на нашата торта, а именно един ред бисквити, един ред крем. Много е лесно, просто повечето от вас сигурно са правили бисквитена торта. Знаете как става. Аз използвам малък черпак за разнасяне на крема, много ми е удобен. Използвам го също и за различни видове сосове или когато сервирам на децата по-малки порции. Ако ви остане празно място по краищата, може да разчупите бисквитите по дължина или по широчина. Наместете ги така, че да бъде хубаво запълнена тъвичката. При мен се получиха 4 реда бисквити, като за най-горния слой ми остана доста малко крем. Не успях правилно да ги разпределя слоевете. Вие внимавайте така с първия слой, сложете по-малко. В случая сложих малко повече и затова не ми стигна за най-отгоре. Но все пак успях да го разпределя еднакво по всички краища. Не е проблем, тъй като отгоре сега ще направим ганаш от шоколад и сметана, който ще покрие хубаво тортата и ще направи още по-шоколадова. За ганажа слагам в малка тенджерка шоколадът и го разтопявам. Към него добавям и сметаната. Достатъчно е просто двете да се слеят в хомогенна смес, не е нужно да вари. Може също и на водна баня или пък в микровълновата, както ви е удобно. След като е готов ганажът, веднага го изсипваме върху тортата, като се стараем да бъде равномерен по всички краища. Докато ганажът все още не е изстинал и не се е стегнал, украсявам тортата отгоре с пресни ягоди. Вие, разбира се, може да използвате каквото искате, орехи, лешници, някакъв друг вид плодове, може и така да оставите черна. Въпрос на вкус. Както казах, преди да се е стегнал ганажът, леко притискам ягоди, така че да залепнат хубаво към тортата.
Най-накрая поръсих с малко кокосов орех. Покривам тавичката с стреч фолио и оставям тортата в хладилника. Достатъчни са 2-3 часа. И така нашата бисквитена торта с шоколад е готова за консумация. Децата много я обичат, правя я често и в училище също. Може да си я направите бързо, лесно е. Ако ви дойдат неканени гости или пък ви се бреде късните часове на деня или на нощта нещо сладко, винаги може да си направите такава торта. Повечето продукти ги има в кухнята на всяка домакиня. Това беше всичко за мен. Благодаря ви, че следите моя канал. Ударете ме по един лайк, напишете ми нещо в коментарите и се абонирайте за моя канал, ако желаете. Благодаря ви, всичко добро, останете здрави!